на леката и хранителна промишленост трябва да бъде високо качество, богат асортимент и ниска себестойност. През времето на Тодор Живков беше по-хубаво млекото. И го имаше навсякъде. 22 от най-продаваните марки кисели млека в България ще бъдат подложени на анализ в тази лаборатория. Ще открием ли живи бактерии, предстои да разберем. Останете с нас, за да научите резултатите. Но преди това, откъде започва пътят на киселото мляко? Тайната на киселото мляко била позната още на древните траки. Векове по-късно, в началото на 20 век, благодарение на носителя на Нобелова награда Иля Мечников, българското кисело мляко става известно на целия свят. Мечников събрал сведения за 36 страни и установил, че най-много столетници има в България – 4 на 1000 души. За елексир на дълголетието било обявено българското кисело мляко, основна храна на българина, произвеждано единствено в България. Все още обаче не бил известен причинителят на подквасването. С тази задача се заема българинът от трънското село Студен извор доктор Стамен Григоров. След многобройни опити в лабораторията на професор Масол в Института по медицина в Женева проучва микрофлората на българското кисело мляко. Така той открива и изолира под микроскоп млечно-киселия бацил, предизвикващ ферментацията, необходима за получаване на кисело мляко. По-късно пречковидната бактерия е наречена Lactobacillus bulgaricus в чест на неговия първооткривател. 12 години по-късно Орла Дженсън доказва, че при производството на кисело мляко, освен Lactobacillus bulgaricus, участват и кълбовидни микроорганизми, наречени Streptococcus thermophilus. Началото на промишленото производство е поставено през 1960 година в млекоцентралата Сердика, София. Истинското българско кисело мляко, съгласно българския държавен стандарт, се прави от закваска, която съдържа двата вида бактерии в точно определено съотношение и е с бял до кремов цвят, гладка блестяща повърхност и нежна консистенция. Днес много от българите си задават въпроса къде изчезна онзи млечно-кисел вкус от едно време. Превърна ли се киселото мляко в жертва на комерциализацията на производителите? Дълъг срок на годност, сладникъв вкус. Има ли въобще мляко и жива закваска в него? Има ли опасност българското кисело мляко, една от емблемите на страната ни по света, да изчезне? За чия сметка е ценовата война на големите хипермаркети? Lactobacillus bulgaricus или просто кофичка кисело мляко? Експеримент на Нова телевизия дава отговорите. Благодарение на тези красиви поляни и тези биволици там, в Църногорският манастир произвеждат от цели 16 години традиционно българско кисело мляко. Само на 80 км от София до село Гигинци се намира манастира Свети Козма и Дамян. Посреща ни архимандрит Евгений, игумен на Светата обител. Тук ще разберем как приготвят в домашни условия българско кисело мляко. То е съвсем простичко, няма нищо сложно в тази работа, нали? И както казва свети Амвросий Оптински, където е простичко, ангелчета стои, където е сложно, няма ни едно. И именно това се получава днес, нали, с тези така промишлени производства. Надникнахме в една от най-големите фабрики у нас за производство на кисело мляко. Всичко е механизирано, млякото тече по огромни тръби, спазва се безупречна хигиена. Човешката ръка е сведена до минимум. Допир с бялата течност няма. Това е ферментационната камера или мястото, където млякото ферментира. Ферментацията е един процес, при който млякото се превръща в кисело мляко. Протича млечно-кисела ферментация благодарение на симбиотичната връзка между Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Следва охлаждане на киселото мляко в хладилни камери. Престой за 24 часа, допълнителни анализи в лаборатория и когато производителя е сигурен в качеството, дава зелена светлина на партидите към магазинната мрежа в страната. Именно там потребителите се опитват да изберат най-качественото кисело мляко. Съществува ли то обаче? А на времето имаше кисело мляко, което се доближаваше до истинско българско кисело мляко. Сега вече това не е факт. Значи яде се по-скоро сладка версия на българското кисело мляко. Сега какво пише на трамвая, къде е млекото, а не питат къде са овцете, къде са биволите, козите, овцете. Това е цялото положение. Аз бих ви задала въпроса какво е българско кисело мляко. Странното е, че в момента много трудно на българския пазар ние можем да намерим, нека да го кажем, традиционното кисело българско мляко, докато в същото време на японския пазар, да кажем, ежедневно, мисля, че над 40 милиона
кофички се консумират. Ние имаме млека, които сега дали са точно кисели, но са млечни продукти, при които има технология на закваска, която е по-различна от традиционната закваска. Именно тук идва и големия спор. Какво използват производителите и какво е количеството на задължителните живи бактерии? Българската закваска с щамовете Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus, изолирани в България и неподлагани на генна модификация или нещо друго. Какво е съотношението между двете задължителни бактерии? Как производителите доказват наличието на живите клетки? Това, което виждаме тук, това е Lactobacillus bulgaricus, който е анализиран в готовия продукт. Броим наличието на млечно-кисели бактерии и по този начин верифицираме, доказваме, че спазваме технологията, технологичната документация на компанията. Така в този завод установяват наличието на млечно-киселите бактерии. Същото ще направим и ние в Националния диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт. Според в момента действащия български държавен стандарт,